Скъпи сънародници, изтичат последните минути на настоящата година. Заобиколени от най-близките си хора, правим равносметка на отминалото, споделяме планове и мечти. Сигурен съм, че всички ние бихме искали новата година да умножи доброто и да загърби лошото, а лошото не ни подмина. Наводнение, земетресение и терористичен атентат белязаха изминалата година. Не трябва да чакаме да свърши кризата или на поредните избори да ни обещаят всичко, а да запретнем ръкави, да си подредим държавата и собствения живот. Да коригираме лошото, но да има приемственост и надграждане на доброто. България е една от най-старите държави в Европа. Страна с древна култура, богата история, неповторима природа. Неповторима природа. Скъпи сънародници, изтичат последните минути на настоящата година. Заобиколени от най-близките си хора, правим равносметка на споделяме планове и мечти. Сигурен съм, че всички ние бихме искали новата година да умножи доброто и да загърби лошото, а лошото не ни подмина. Наводнения, земетресение и терористичен атентат белязаха изминалата година. Не трябва да чакаме да свърши кризата или на поредните избори да ни обещаят всичко, а да запретнем ръкави, да си подредим държавата и собствения живот. Да коригираме лошото, но да има приемственост и надграждане на доброто. България е една от най-старите държави в Европа. Страна с древна култура, богата история, неповторима природа. Неповторима природа. Скъпи сънародници, честита нова година, да бъде мирна и благословена. Скъпи сънародници, изтичат последните минути на настоящата година. Заобиколени от най-близките си хора, правим равносметка на отминалото, споделяме планове и мечти. Сигурен съм, че всички ние бихме искали новата година да умножи доброто и да загърби лошото, а лошото не ни подмина. Наводнения, земетресение и терористичен атентат белязаха изминалата година. Не трябва да чакаме да свърши кризата или на поредните избори да ни обещаят всичко, а да запретнем ръкави, да си подредим държавата и собствения живот. Да коригираме лошото, но да има приемственост и надграждане на доброто. България е една от най-старите държави в Европа. Страна с древна култура, богата история, неповторима природа. Неповторима природа. Скъпи сънародници, изтичат последните минути на настоящата година. Заобиколени от най-близките си хора, правим равносметка на отминалото, споделяме планове и мечти. Сигурен съм, че всички ние бихме искали новата година да умножи доброто и да загърби лошото. Ало.